Здравейте, драги приятели, скъпи предприемачи, бизнес-ориентирани хора и креативни личности. Днес искам да ви дам няколко съвета за това как да бъдете още по-оптимизирани и по-практични в работата си, благодарение на няколко малки трика, по идея, между другото, на Петя Георгиева, която е една от нашите копирайтери. И понякога, когато е вдъхновена, съм ми казал, пиши нещо за нас. Нещо наистина за нас. Нещо, което ти е кеф. И ми написа няколко, като статия с няколко различни идеи за това как да бъдем по-оптимизирани и по-добре настроени, за да победим всеки един ден. А именно, това касае хората, които се занимават конкретно с бизнес и които се опитват да измучат максимума от всеки един работен час, за да могат да постигнат целите си, колкото и високи да са те. За да можем да го постигнем, имаме нужда от един специален заряд на тялото и ума, който можем да го постигнем по най-различни начини, но днес имаме няколко идеи, които мисля, че ще ви помогнат доста. Нека започнем с събуждането. Много хора и особено успешни лидери, CEO-та, бизнес лидери като цяло, казват, че в първия половин час от деня е много лоша идея да се докосваш до мобилното си устройство. Било то да провериш социалните мрежи, имейла, Viber, WhatsApp, каквото и да е, лоша идея е. И съм напълно съгласен с това. Въпреки че аз използвам телефона с други цели рано сутрин, но много препоръчвам наистина никой да не се занимава с задачи в този момент от деня си. По-скоро обърни внимание на някакъв вид физическо действие. Да, някои обичат да ходят на фитнес, за да конкретизират момента, в който се натоварват и правят някакви физически упражнения. Аз, например, предпочитам да вървя, това е причината да имам сутрин между 25 и 30 минутки пеша до офиса. Това време ме събужда, зареждаме с енергия, разсънваме, защото навън е хладно и ми позволява аз наистина, когато вляза в офиса, да съм с една такава малко по-различна енергия, готов за работа наистина. Но между момента на събуждане и момента на тръгване от вкъщи е много важно да си имаме някакъв личен ритуал. Може да е да почетем малко, може да е да поговорим с някой, да пием кафе с някой, примерно със съпруга ни, със съпругата ни, с някой приятел. По някакъв начин да направим нещо, което действа позитивно на нашето съзнание. Не работа, не бизнес, нищо от този род, по-скоро нещо приятно, така че да релаксираме и след това да действаме с физическото натоварване, за да можем да се тонизираме. Сега, този съвет, който искам да ви дам, е малко противоречив, защото аз самия съм чел в много доказали се книги, че най-правилната задача за започване на деня е най-трудната и най-неприятната от тях. Да, има някаква логика, дори така известната книга «Изяж тази жаба». Да, забавно е заглавието, но е за оптимизация и за концентрация. И казват там да започне с най-трудната задача през деня. Предпочитам да започна работата си с нещо, което ме мотивира. Да, някаква професионална задача, но която ме тонизира и ме кара да искам още и още и още работа. Не да се справям с проблемите, а да ме кара да искам да работя още. Така че предпочитам да започна с най-приятните задачи. Това е и причината аз да не започвам работа в 9. Въпреки че на вратата пише едно работно време, което е от 9 до 5 след обяд, аз реално съм тук повечето сутрини около 7 сутринта. Използвам времето от 7 до 9, за да върша работа, но най-приятната част от работата. По този начин, когато стане 9, започвам официално работния ден и вече карам с това, с което трябва да карам, защото всеки момент може някой да ме се обади, да ме прекъсне и така някак си, по-лекичко ми върви целият ден. Всеки различен, тествайте. Може би един от най-добрите съвети, които мога да ви дам, е тествайте, но познавайте различните алтернативи. Замислете се, тествайте кое е по-добре за вас, с по-трудното или с по-лесното да започнете, но аз лично се тонизирам супер много, когато започна с някоя наистина приятна задача, готина. Някое готино видео, което трябва да направя за някаква много забавна реклама, ей с това нещо започвам. Всеки човек е различен и има някакви главни правила и принципи за почивка. По принцип казва, че на всеки 90 минути работа е хубаво да се починем за малко. Така е, но както казах, всеки е различен. Зависи от това, кои са продуктивните периоди на деня за теб конкретно. Примерно аз съм най-продуктивен до 12:01 понякога едва след обяд. От 2 до 5 това, което правя, са по-машинални задачи, наричам я ботска или роботска работа.
Нещо, което и една машина може да свърши. Пам-пам-пам, правен на фактури. Ето сега, например, е около 3.5, след обяд почти 4. И кеф ми е да запиша това видео, но след това буквално ще правя фактури и ще ги изпращам. Нещо, което мога да го направя дори изморен, дори без да имам тази концентрация, която по принцип търся, мога да го направя. Така че гледам останалото време да ми е много оптимизирано. И аз лично не гледам часовника, кога става време за почивка и кога не. Просто когато ми се прииска, излизам извън офиса, ходя до магазинчето за едно кафе, купувам си вафличка или просто правя един тигел, колкото да изляза и да вляза отново, за да се разсеям. Но това е когато аз го усетя. Има хора, които работят много по-добре с строго определени часове за работа и почивка. Това пак е строго лично и персонално, но хубаво е да усетите вие как работите най-добре, вашето съзнание какво предпочита и на какво се радва. Както ви казах, при мен нямам голям проблем с дисциплината, когато работя в офис, така че мога да се позволя да се почувам когато си реша. Ако работят вкъщи обаче, ситуацията е много различна и трябва да се постарая възможно най-малко да почувам, защото там ме влече така наречената прокрастинация. И последният съвет – разнообразието е ключът. Абсолютно вярвам в това и това е един от най-големите плюсове на това да имаш собствен бизнес. Много често имаш много повече работа, отколкото хората, на които плащаш, за да ти помагат, но въпреки това, твоята работа може да е по-сладка, само защото имаш свободата да избираш кога какво да вършиш. Сега, ако успееш да направиш така, че и за хората, които работят в твоята фирма, да бъде по същия начин, те да избират кога какво да правят, за да разнообразяват ежедневието си, това за тях би бил огромен плюс. Зад тази камера стои кавата и една от най-големите причини, която изтъкна той, когато започвахме да работим заедно, е възможността да работи когато си иска и откъдето си иска. Всеки ден той е в офиса, но той го прави това по желание, защото ако той не се вясне в офиса един месец, в края на месеца той ще получи същата заплата. Той може да работи от вкъщи, може да работи от село, може да работи от тук. Идва тук, защото му е приятно. Но тази свобода, и не само локалната свобода или географската свобода, да бъдеш където си искаш, а и свободата да правиш нещата, когато си решиш да направиш едно, после да направиш друго. Естествено, има и случаи, в които има приоритетни задачи. Моля те, свърши това възможно най-бързо. Окей, но има много други, които не са приоритетни и може да си ги намести както той си прецени, по същия начин, по който аз си наместам задачите в календара. Това нещо, тази свобода ти позволява да внесеш едно огромно разнообразие в съзнанието си. И това разнообразие всъщност ти дава едно чувство за свобода. И това чувство за умора, което по принцип хората имат, ти можеш да го избегнеш и да използваш този моментум, който се създава, за да бъдеш много по-продуктивен. Това са само няколко основни насоки и изключително много благодаря на Петя, която даде тези идеи за това видео. Много готино, когато има хора, които наблюдават видеята ти и ти дават идеи. Вие също можете да давате такива идеи. Винаги слушам, винаги чета коментарите. Така че ако имате някакъв допълнителен съвет, защо не го добавите в коментарите под това видео? Така и така, приключваме. Аз да си кажа стандартната литургия. Ако имаш приятел, на който мисля, че това видео може да му бъде интересно или полезно, сподели го с него. Не като спам. Не те моля да спамиш. Моля те да помогнеш на някой твой близък или приятел, на който може да му бъде полезно. А ако случайно за първи път гледаш наше видео, просто кликни върху червения бутон за абониране и след това върху камбанката, за да не пропуснеш нито едно от следващите ни видеа, просто ще получиш нотификация на телефона си, което по принцип се случва около 2 пъти на седмица. Гледаме да не сме досадни и в същото време гледаме да сме редовни. Така че, до нови срещи, приятели, и до следващото видео. Чао!